Здравейте, това е видео ревю на Samsung Galaxy Free от Phone. Телефонът е в средният Android клас, като се цели ниво по-ниско от Galaxy S, разбира се, тъй като екранът е 3,2 инчов с 240 на 400 пиксела резолюция, капацитивен екран, но не е AMOLED или Super AMOLED технология, просто обикновен LCD капацитивен екран. И няма Hummingbird чипсет както Galaxy S, а е с 667 МHz процесор. Всъщност е малко по-лек от Galaxy S и с 3 мегапиксела камера без светкавица с автофокус на гърба. Отляво е копчето за усилване и намаляване на звука, отгоре са стандартни аудио жак, микро USB порта и копчето за изключване и заключване на екрана. Копчета за навигация, това извиква началният екран, копчето за връщане обратно в менюто и контекстното меню, което ако се натисне малко по-дълго, извиква функцията за търсене, така че и 4-те Android бутона фактически са тук и са физически, не са капацитивни. Но най-интересното е да разгледаме как ще се държи TouchWiz 3.0 интерфейсът на чипсет, който не е Hummingbird. Затова нека да го разгледаме. TouchWiz 3.0 интерфейса на Samsung Galaxy 3 изглежда по абсолютно същия начин, както при Galaxy S. До 7 начални екрана, на които може да разполагате своите уиджети, с същите уиджети като на Galaxy S. Този е за Facebook, Twitter, MySpace апдейтите. Единствената разлика от началния екран на Galaxy S е, че гласовото търсене на Google е като икона тук, вместо да е на началния екран, тъй като няма достатъчно място. На тази резолюция обаче браузването се вижда по доста по-различен начин в сравнение с Galaxy S. И въпреки че е кинетичен екрана, когато имаме тежка страница, разгъването става доста бавно и накъсано. С двойното почукване зумваме и нещата стават доста по-гладки по отношение на разгъване. Но текста, както виждате, текста, иконите и картините са доста пикселизирани заради Light QVGA резолюцията и нямат нищо общо с това, което се вижда на екрана на Galaxy S, въпреки че екранът е капацитивен. Всъщност има една малка незначителна разлика, която забелязахме между интерфейса на Galaxy 3 и Galaxy S. Това е в календара. Фонът е светъл в сравнение с тъмния фон на Galaxy S, но иначе календара е абсолютно същия. Също така преминаването от главното меню, началния екран, има лека анимация, която всичко личи не натоварва процесора. Основната разлика е в скоростта. Индексирането на файловете от microSD картата беше доста бавно в сравнение с Galaxy S, въпреки че 3D ефектите в галерията са същите и организацията на иконите по същия начин. Просто определено може да се види с просто око, че чипсета не е Hummingbird. Това е интерфейсът на камерата. По същия начин изглежда както при Samsung Galaxy S. Тук се сменя между режим камера и режим видео. И обратно. Като се снима с това екранно копче тук в дясно. Общо взето нещата са абсолютно и същи, както при Galaxy S. По отношение на интерфейса, просто всичко се движи доста по-бавно. Да видим как е клавиатурата на Samsung Galaxy 3 в портретен режим. Въпреки че не е 4-инчов екран, както при Galaxy S, а 3,2, що годе лесно се пише веднъж като свикнеш. Има акселерометър. Клавиатурата се обръща в пейзажен режим, доста бавно в сравнение с Galaxy S. Ето, отне около 3-4 секунди за да се обърне. Но веднъж като изсвикнете, тъй като клавиатурата е доста добра. Същата е като на Galaxy S,
капацитивна екранна клавиатура. Веднъж като се свикне с нея, няма да има нужда от физическа клавиатура. В заключение ще кажем, че всичко зависи от цената, на която се продава Samsung Galaxy 3. На хартия не е лошо предложение. За средния Android сегмент 3,2 инчов капацитивен екран, Android 2.1, Samsung ще го апдейтнат до Android 2.2, 5,1 канала Surround Sound в режим на слушалки и така нататък. Но от това, което виждаме на едно от двете места, където телефонът се продава, цената е близка до тази на Samsung Wave, който записва видео с висока резолюция, има Super AMOLED екран, Hummingbird чипсет и така нататък. И цената е по-висока от тази на Galaxy Speaker, например, който също е с Android 2.1, има по-бърз процесор, по-висока резолюция на екрана и да се надяваме, че когато почне да се продава на повече места, цената му ще падне доста и ще се превърне в добра алтернатива за тези, които си търсят сравнително ефтин Android телефон с капацитивен екран. Това беше видеоревю на Samsung Galaxy 3 от Phone Arena. За повече информация и ревю на Samsung Galaxy 3 може да ни посетите на phonearena.bg.